Какво става, хора? Аз съм Стоян и днес... Хел Стипър! Да, ето е мен, забравих да си включи камерата преди да почна записа, но... Няма значение! Ай, чао! Бам се! Да, преди малко се скъпах реално. Вечам мене, пречам някаква горила. И имаме бюджет 1276 долара, като продадох дивана. Защото видях, че цвете, ама никак не си пасват. Тъй, че сега ще купим абсолютно същия. Поначало исках ето такъв, само че беше много голям. Еми, така... Та масичка отвратително малка. Замесичка е уникално малка. А е била, не за. Кът мен е добре. Аз за този диван успеем да спия, защото кът лян, това легло тук ще се изръбя на него. Това легло за бебата. За гощо. Добре се получи. Така, оставаме с 1016 долара. Като. Сега. Тук и това искам да го свърша, защото иначе получавам инкварт. Към. Естествено ще имам такива столове. Спасват краченцата. Стискам се в черно. Или бели. Бели. Значи ще слоем... Колко, аз ще си гледам парите, че... Не е така. Някакси. Много бързо се топя дое. И кът за финал. Ето. Да, ето така. Не са симетрично. Тези как са? Нищо още не. Да, точно. Така. Сега. Бах ти идиот съм аз. Не. Абсурд. Аз къде ще смеса тази кухня, бабате? Знаете ли какво? Знаете ли какво? Сега ще вкарам. Бърка се. Ще преместя малко маса, защото искам... Знаете ли, аз ще събирам пари. За да... Понеже... Един кабинет струва много скъп с кабинета. А то няма ли такова? Това беше от старата къща. Тук ще трябва да събера поне 2000 лева да се направя това. Ще ги събера. Това е лесна работа. Може кухнята следващия епизод да направим. Някакси да е малко по-така, не ме интересува да се центриране. Искам да... Реално погледнато искам да... да има място и за кухнята. Че аз бъде тук се разположиш някакво като гощо, бъде. Човек гощо, като се разположиш, вземе цялата стая. Защото това бъде огромен, бъде. Той е като Веселина. Той е брат на Веселина. Дайте да пробваме така някакви синкове. Например, синка. Тук, например. А той колко е? Ще скъпо е. Главно ще се занимаваме до тази част. И ще стигне. Смъртно ще стигне. Значи, тук понеже... искам да това парно. Защото ще умрем от студ. Къде скролвах. Ами най-нормално парно като цяло. Колко струва? Какво? Важното, че е за отоплюдена система. Юз. Абе, не знам, тази игра е толкова бъгава. Значи, преди малко хора правих мисии. И, като ги правих мисиите, и два стола бяха пъгнати в стената.
Прави канта игра е пълна с бъгове. По-голем бъгъл от хаос типа. Иската на компа. Сега, нови сме с един телевизор. И някакъв таков. А, да! А, да, в миналия епизод ви казах какво искам. Да, колко беше? Мале, искам най-големите са. Най-големия на колко голято. $250 долара и те искам. Той голем бил, бе. Е, това е нещо. Ще друго не снимам толкова. Бюджет майка му да има. Еми, за жалост, няма да вземем си от телевизора. Но, следващия път ще те го вземем. Али, да си имам бая да събирам, батко. Лампи ние нямаме, аз съм бак идиота, бат. Аз нямам, ние нямаме лампи, бат, аз викам, а какво ми позабравям? Искам някакви... Да, ето му, аз имам такъв полилей между. Колко пръстия? Значи искам един такъв. И... Те ще са някъде два. Изчикай, останах с $58. Бат, аз... Сериозно ли? Сериозно ли? Всяко видео трябва да ми е по 6-7 минути, бате. Геймик фан беги ги прави по 20 минути. Сериозно ли? Не аз се разбирам така, също да правя мисля, искам да ви. Не, това е никакъв шанс. Никакъв шанс. Там и си ми е право. Добре, нека да вземем един Switch. Който е 15 кинта. Сега нали ще работи? Еми, за жалост не работи. Нищо те. Поне го използвам. Мога ли да са поне някакви киптанс или майко милото? Само... А не, а моля са от такова? Не, такова не мога. А, мога. То е някакво дълго. Аз то няма и бюджет. Значи... А, шит, морят са. Да, ще стоим такива. Дай, бат. Кърти, продай, бат. $23. Хеми... Стана иначе яко. Аз съм доволен от днес. Мисля, освоих... подредихме... Не, това не се бори. Сложихме дивана в нов свят. Като... Не, днеска сме купили полилей, Switch, парно и това. Бъде, добре, че говоря, иначе че го направя поне 10 минути този епизод. Дотида ли я взема още $90? Не, нека е 200 и нещо взема. Извест е нещо, какво ще взема, бате? Тренки. Аз телевизора не мога да взема. Аз телевизора не мога да взема. Такова, кухня не мога да взема. Нищо не мога да взема, буквално. Добре, ай ще взема от 250. Ще отида да я направя тази мисия. Но само и само заради тия шторичките, защото иначе е носох. Тъй, че... И ми хора, ето, върнах се. Да, дочу дали играят всичко наред. Изпълних си мисията колко. Да, кажи речи, аз почнах и 23. 8 минути една мисия. Добро време. Така, както ви казах, ще си сложим шторички и ще тишина, Гвилев. Искам много тези, но нямаме бюджет. Тъй, те не са лоши. Те са добре. Казвам. Ето, тази не си са $140.
Bist du denn Gipfelpumpen? Ne, ist das ein Gipfelpumpen? Das ist ein Gatschenwort. Eine Sankt-Bosch-Solin kommt so. Kapatus gibt es. Hast du so eine Kimmel? Nee, ist ja so. Todos os meus já por assistente aí, ah, agora se chama tudo, cacho, cacho. Dá, todos os gostos de trigger, zero atado, por ganhos que eu curto, se. Nice. E... Tica. Se ama da provera. Искам само да видя почките на байната, колко ще струват. Не, на байната ми, за колко не искам да видя. Искам да сложа тук почва от ваша кухня, искам и тук. Само, че това ще ми го сложи цялата стена. Тъй, че ще сложим тук. И останах с 9 долара. Които няма да ги пипам естествено. То не че и какво има да купа. Сега ще покажа какво мога да купа за 9 долара. Тя ще покажа най-ефтините буклуци, които са 9 долара. Я искат... Я... А, не. What the fuck? What? А как е? Как е този пак? Как мога ми даде лепо почки, като не мога? What the fuck? Бах ти бъга, човек. Бах ти бъга. Тук мога купувам нищо. Тук съм още. Днес в момента на 11-та минута. Понеже се забравям на клип, сега ще го направя пред вас. Понеже ми казахте, че контактът е дошъл тук, а реално аз просто ще направя ето така. Аз вече съм правил гардероба, съм забравил и нали... Остай си там, където си. България, знаете ли където е България? Черноморе, това е Гърция, Македония, Сърбия, Румъния, Молдова и така нататък. От мисъл, карта е отвратително състояние. Тук е Гренландия, Исландия, САЩ, Мексико, Канада, Бразилия, Аржентина и Чили, така нататък. Южна Кореявата, Мали и Японявата, Русиявата, най-тъпата държава на света. Русия е тъпа. Тя е по-голям бог от мен. Аз мраза Русия, не съм за Украина, мраза и не се държай. Сега ще кажете, ми Русия нали не свободи, ама да, ама не. Ще оставя линк в описанието за клипа. В TikTok е един клип, който ще видите, че Русия е тъп. Ще оставя линк. Естествено ще оставя линк. Също така може да се абонирате за LEGO FanBG, за Gaming FanBG, ще има никой долу в описанието. И така нататък, може да се абонират за топ, защото е много готин. И това бях аз с Чичето. И мисля тук да видите, надявам се ви е харесало. Ако така, може да се абонират за канала. Хайде пъти пъти за коментира това харесало. И да го сподели с вашите приятели. Това бях аз сЕптро Гейминг. И...